Една продукция на KPBG Gaming. София. Квартал Хаджи Димитър. Тук живее Таня Велчева, заедно с двете си деца. Преди 6 месеца Таня ражда малката Ема и от тогава животът на семейството става по-труден. Едва ми издържам. Добре, че го имам Свилен. Няма на кой да разчитам. Ако той не ми помага с Ема, просто не мога да издържам. Толкова трудно ми е да се справям с две деца сама. Бащата на Свилен толкова отдавна замина за Испания и с парите едва се справям. Някой път се сеща да изпрати по някой евро. Пак добре, че праща как за Бог да прости. От Ема не искам и да чуя. Майката едва се справя с задълженията си. И въпреки, че са от различни бащи, 14-годишният Свилен поема всички грижи за малката. Почти всяка нощ той приспива сестричката си, докато майка му спи в съседната стая. Откакто Ема се роди, мама е много странна. Постоянно Значи тая ми вдига нервите, не мога само аз да преспивам тая малката и на сутринта да лющя кафе как ненормален, на тая майка ми си спи как къпана. Тъй като отново Свилен се грижи за сестра си нощем, в училище той е ужасно изморен и понякога се случва да заспи в час. Успехът му в последните месеци също се е понижил драстично. Класната на Свилен, Стефка Филип, Ти пак ли спиш бе, галош смотен, я ставай. и по тази причина го наказва все по-често с допълнителни задачи. Не знам какво прави тоя, почал готек или ходи, ама само спи в часовете, ще се обадя на майка му. Страшно тъпо ми става вече за Свилен. Не стига, че класната го е нарочила и само го преследва, ами бяга и от нас. Колкото пъти искам да поговоря с него, се си намира някакво оправдание. Не знам какво става вече. Вся тая досадната, какво иска да й обяснявам, как гледам някаква малка пикла, не спя по цяла нощ и на сутринта жуля кафе. разбере, затова мама може да си има проблеми. За пръв път от няколко месеца насам, Свилен има намерение да излезе, за да се позабавлява с приятели. Когато отива да остави бебето при майка си обаче, тя го моли да не излиза и да се погрижи за Ема. Тоя пак иска да ходи в кръчмата, ама аз съм му казала, наложили ми се да го прибирам от районното. Не само ще го изхвърля от нас, ами и кашон няма да му дам. Днес е рождения ден на една съученичка, исках да идем в кръчмата да пинем по нещо, ама аз пак трябва да се грижа за тая пикла. Нищо. В интернет четох след родилната депресия и мисля, че мама го има това нещо. Надявам се скоро да се оправи. It's too late to apologize.